Казвам се Евелина Георгиева и съм сестра на брат, който е със синдром на Даун, 4 години е по-малък от мен. И въпреки, че е синдром на Даун, той е моята голяма гордост. Питаме, кога и как ви казаха вашите родители за това, че имате братче с синдром на Даун? Моите родители ми казаха на някакъв по-късен етап, по-осъзнат етап от моето развитие, но аз още от по-ранна детска възраст усещах, че брат ми е по-различен. Веднага ще дам пример с една случка, която ми е останала така в съзнанието дълго време. Била съм вероятно около 6 годишна, брат ми е бил на 2 годинки, когато за първи път проходи, т.е. той направи първите си крачки и вкъщи беше настъпила една невероятна еуфория, радост. Майка ми се разплака много сериозно, като аз се чудих тогава какво става. Реално тя е плакала от радост. Сълзите си били свързани с това, че брат ми въобще е проходил, защото са казвали, че той няма да ходи, така са казвали лекарите. И други такива случаи имаше, в които излизахме навън да играем с други деца. Те не го разбираха какво говори, докато аз го разбирах, усещах какво иска да каже. И дори някои казвах, Ева, привиди сега какво каза брат, ти не го разбрахме. Бях озадачена от това и разбирах, че нещо има в него по-различно. Също като сме ходили по детски площадки, излизали сме да играем и възрастни хора са се заглеждали, втренчвали са се в него, питали се мен на колко години и казвайки възрастта, не са вярвали, че е на тази възраст, защото той беше по-младолик, по-късно се развиваше от другите деца. И вече в малко по-късен етап родителите ми обясниха, вече съм била по-голяма, разбрах какво представлява самото заболяване. Но той беше изключително добро дете, много хубаво си играхме, ние никога не сме се били. С него никога не сме се посягали, много се обичкахме и така. А усещали ли сте някаква промяна от страна на съученици или приятели в отношението към вас, когато са научавали, че братчето ви е с синдром на Даун? Да, и веднага ще дам пример. Бях ученичка 6-7 клас, това е една така трудна възраст, пубертетска, 12-13 годишна тинейджърка, когато моя съседка през няколко къщи от нашата живееше. Учихме в едно училище, в един клас и тя точно реши тогава, в този момент, към 6-7 клас, така в негативна насока да настрои съучениците ми, какъв брат имам и тогава в тези така трудни социалистически времена направо бях сочена с пръст. Това беше един много тежък период за мен, свързан с подигравки, с неразбиране от страна на съучениците ми. Много тежко го изживях. Но като направо съпоставка от тези времена и сегашните, разликата е голяма. Значи в момента дори по-малките деца още от първи клас са информирани и чрез медии, чрез телевизия, чрез вестници отношението е коренно различно. Но тогава в времената на соца беше много трудно. Просто бяхме сочени с пръст. А как се занимавахте с него? Нещо по-различно имаше ли, което ви молиха родителите да правите докато беше малък? Какви ви бяха взаимоотношенията, когато бяхте малки? Когато бяхме малки, по думите така на майка, много грижи съм полагала към него. Разбирахме се чудесно и винаги играхме такава роля. Аз бях майката, той беше детенцето, слушаше ме. И може би затова не сме се и карали помежду си, защото беше изключително добричък и разбран. А как контактувате сега като големи и какви взаимоотношения имат? Взаимоотношенията са ни чудесни. Имам 2 сина и в интерес на истината той ми помага много, когато съм на работа.
занимава се с тях активно. Напоследък малкото ми момченце, което на 4 годинки ми каза: мамо, Вуйчо Тоти е най-добрият ми приятел. Имали ли сте преди или сега приятели, които познават Томаш и им е приятно да контактуват с него? Да, така е. Има такива и тези приятели са даже наши кръстници. Значи с моята приятелка заедно завършихме техникума, след това университета. Идвала и разговаряла с него. Той е много широко скорен брат ми с чувство за хумор, с майтапите и всеки го приема много топло и радушно. Нямам никакви проблеми с него. Също така, освен че помага при отглеждането на моите дечица, помага и на майка ми в кулинарията. Така че една лоша дума не мога да кажа за него. Много е добричък.